Кирил Жеглев, капитан на риболовен кораб. Наследник на стара несебърска фамилия, Кирил Жеглев е трето поколение рибар в Несебър. Висшето си образование завършва във Висшето военно-морско училище Варна. Закупувайки собствен риболовен кораб, той продължава старата семейна традиция, това, което е правил и баща му – улов на риба. По-късно той разширява дейността с преработката и търговията на риба. Неговата професия е част от духа на града. Без нея Несебър не би бил същият. Риболовът е атракция за туристите, поминък за множество несебърли и доставчик на основен ресурс за ресторанти и хранителни предприятия. В марката на рибните си продукти Несебър Фиш, Жеглев не случайно поставя името на своя град на първо място. Неговата продукция намира пазари навсякъде в България и в няколко съседни балкански страни. Чрез нея той популяризира Несебър като място, кипящо от риба, най-чистата храна, непроменена от човека, здравословна и предпочитана от хилядолетия насам. В консервната си фабрика той използва старите несебърски начини за консервиране на рибата, основно с морска сол, а не с химикали и изкуствени консерванти. Своята работа Жеглев върши с подчертана грижа за опазване на аквабогатствата в региона. Той се стреми да контролира количеството улов, за да не разхищава ресурс. На неговия кораб работят 6 човека, а в консервната фабрика 14. Освен че осигурява препитание на рибарите, Кирил Жеглев се опитва да възобнови интереса на младите хора към този тежък, но мъжки занаят. Да възвърне амбицията и самочувствието на рибарите, да защитава техния бранш. Той познава в детайли европейската политика в сферата на риболова и се стреми да приложи и оползотвори всички европейски практики в Несебър. Като председател на рибарско сдружение МЕНА, член на националното сдружение БГ Фиш, Кирил Жеглев доброволно и безвъзмездно изпълнява своята мисия за възстановяване, съхраняване и развитие на рибарството. Обществената му роля е в неговите големи усилия в Несебър да се изгради рибарско пристанище. Кирил Жеглев е здраво свързан с морето, още когато тренира ветроходство. Днес той подпомага ветроходния детски клуб на Несебър. Желая Несебър, освен туристическа дестинация, да бъде морска туристическа дестинация, в която да идват яхтсмени, любители на риболова и водните спортове. За да изгради името на града като такава дестинация, Кирил Жеглев знае, че са необходими усилията на цялата общност. И той работи за това. Една от новаторските му идеи в тази посока е провеждането в Несебър на есенен рибен фестивал, който да популяризира рибарството като професия и Несебър като рибарски град. Кирил Жеглев и неговият екипаж в своята работа зависят от метеорологичните условия, от капризите на морето и съдбата. Дали ще се приберат с улов, често пъти е въпрос на късмет. Независимо от всичко, щом види силуета на града, капитан Жеглев винаги изпитва едно особено чувство – чувството на завръщане.